Сейчас мама выкатит Клайд до дворе, Ари. Ари, выкатит Клайд, да? Да. Той Клайд моя още спинка. Ари, помогни на мама. Помогни на мама и викай Клайд. Да, той е на мама телефона. Ари, кажи Клайд. Клайд. Come on, Клайд. Come on, Клайд. Кажи кири, кири, кири. The kitty. Oh, it's Mickey Mouse. It's Mickey Mouse. Да, там е Mickey Mouse. Клайд, спинка, винка, пинка. Клайд, спинка. Клайд, по-късно ще дойде. Клайд ще дойде по-късно. Клайд.